IGF-LR3 е синтетичен пептид, модифицираната версия на познатия IGF-1, с тази разлика, че този е с удължено действие. Основните функции на пептида IGF-1-LR3 са: стимулира растежа на мускулните клетки и предотвратява тяхната загуба. Възстановителният период се подобрява както след тренировка, така и след някои травми. Също така подобрява работата на храносмилателната система, подобрява усвояването на хранителните вещества, има потенциал да подобри инсулиновата чувствителност. Начина на приложение и дозировки на този пептид е между 4 и 6 седмици, като се слага от 20 до 100 микрограма подкожно. Някои хора предпочитат и мускулно, но е по-добре да се слага подкожно, като понякога се забелязва зачервяване в областта на инжектирането, но това да не ви притеснява. Това е временно. Основен страничен ефект на този пептид трябва да имате в предвид, че, както споменах преди малко, влияе на инсулина, което може да доведе до ниски нива на кръвна захар и да получите хипогликемия. Така че, когато приемате този пептид, много добре си направете хранителния режим, за да нямате ниски нива на приемане на въглехидрати, защото тогава вече може да стигнете до този страничен ефект, който споменах, а именно хипогликемия.